В тази област са концентрирани основните функции за настройка и персонализиране на системата с индивидуалните данни на вашата фирма. В лявата част на екрана се намират два основни раздела – основни данни и справочна информация. Да разгледаме първо раздела основни данни. От тук можете да изберете опция потребители, за да редактирате данните си за вход, да създадете други потребители или да им забраните достъп. Опциите банкови сметки, каси, мерни единици и начални салда ще разгледаме по-подробно в следващите видеоуроци. Раздел справочна информация съдържа списък с контрагентите, клиенти и доставчици на вашата фирма и списък с номенклатурата или артикулите, с които работите. Този раздел е достъпен също и от област покупки разходи и от област продажби приходи. Обърнете особено внимание на бутона изтриване на маркирани обекти. Този бутон ви дава възможност да изтриете окончателно предварително маркираните за изтриване електронни документи, подобно на това как се изпразва кошчето на Windows.